Освен това, този един месец се озовах в онзи импулс, завихрил се като торнадо от местни дейци и активисти, за който само бях чувала от разказите за време оно, когато читалищата са се раждали по отоманско време, за да спасят България в сърцата, умовете и душите на българите. През този месец се запознах с хора с невероятни съдби, истории и спомени. През този месец аз и дъщеря ми обменихме поздрави, усмивки, благи думи и вкусни гозби с синаговчаните, с които се запознахме. Сбъднах мечтата си детето ми да се запознае с автентичния образ на българските баба и дядо от село. Бабата, която въпреки безпощадния труд в градината, ще намери време и питка да умеси и топла манджа да сервира и компоти да направи, тъй в читалището да отиде да помогне с каквото може. Българският дядо, който ще запали трактора, ще поработи на нивата, па ще се върне да нацепи дърва, да напълни вода от селската чешма за цялото домочадие, ще помогне на бабата с компотите и накрая ще си кажат по някоя блага дума пред телевизора, те ще си легнат, защото на следващия ден програмата не е по-малко заета. Исках да покажа на дъщеря си живота в българското село, за да се запали в нея от най-крехка възраст пламъка на трудолюбието, на уважението към семейството, на любов и благодарност към земята, на любознателност към традициите и корена. Всички тези неща аз не изучих в семейна среда, но пък се докоснах до тях, пътувайки по широкия свят и живейки с различни хора. Сега мога спокойно да потегля към Франция и да поливам при всяка възможност семенцето в зародиш, което беше посадено в детското сърце за любов към българското село. След няколко безсънни нощи по чертане на схеми на български живици, търсене на точните цветове и форми за рисунката на стената до спирката, няколко посрещнати изгрева, часове отсветяване под редуващите се слънчеви лъчи и гръмотевични бури, си тръгвам от село Синаговци с една мечта. В България да не остане ни едно село без дете и ни едно дете без село. Dove sei uscito? Bravo.